Здравейте, аз съм Алица Стойчева, а вие гледате Cold Fashion. Тази вечер ще ви разходя на коледното парти на Маотай. Останете с нас! По стара традиция, броени дни преди Коледа да настъпи, разбира се, сме на коледното парти на Маотай. Винаги ми е много драго да се видим. Какво е настроението? Настроението, разбира се, е празнично. В края на годината, предколедно, се събираме с всички наши приятели, фенове, колеги, партньори, за да отпразнуваме предстоящите празници. Да отпразнуваме, мисля, и успеха, въпреки че китайската нова година е доста далече в сравнение с нашата. Сега си правим равносметки ние тук на българския пазар. Каква беше 2022 за Маотай България? Да си призная честно, мисля, че 2022 година беше тежка за всички. Във всяко едно положение. Слава Богу, пандемията започна да утихва, която ни се отрази доста зле. Тази ужасна война, се надявам, в най-скоро време да приключи. Победоносно, разбира се. Беше трудна година, но не от гледна точка на резултати финансови или продажби, а просто много трудно. Всичко се получаваше много трудно. Надявам се следващите да са много по-добри. И ние стискаме палци във вашия продукт. Има много източна философия, която мисля, че ни учи как да издържаме и на трудностите, които ни се случват всеки ден. Винаги на тези партита предлагате Маотай и в коктейли, които за мен са любимите. С какво ще ни изненадате тази вечер? Тази вечер продължаваме с традиционни коктейли. Нищо особено. Почнахме да ставаме традиционалисти. Винаги казвате много скромно, че не е нищо особено, а напротив, много е хубаво. Хубави са коктейлите. Просто в момента сме се спрели на един брой коктейли, които се одобряват от всички, изключително много. И за сега не виждаме смисъл да увеличаваме. По-скоро искаме да станат тези коктейли, да се наложат като традиционни. Българската публика, смятам, че вече добре опознава Маотай, харесва продукта. Какви изненади сте ни подготвили за 2023? Аз загаднах вече за китайската нова година. Предполагам, че ще има нещо интересно. Ами със сигурност очакваме повече празници. По-конкретно очакваме да успеем да организираме за първи път в България празник на драконовите лодки. Състезание с дракони лодки. 2025 година България е домакин на световното първенство по дракони лодки. Тези лодки са изключително популярни навсякъде в Европа, в САЩ, в много страни по света, цяла Азия, разбира се. В България почти не са виждани. Има единствено няколко броя лодки. Тази година очакваме със съдействието и на посолството, и на други фирми китайски, да успеем да организираме едно мащабно състезание с драконови лодки, което е изключително красиво и много приятен празник ще се получи, съм сигурен. Сигурна съм и аз, звучи много интересно и много красиво. Нашия екип ви пожелава една страхотно уютна Коледа и, разбира се, много успехи през 2023-та с редовни срещи в ефира на Cold Fashion TV. Много благодаря, вие сте нелюбимата телевизия и се надявам пак така да продължим с много успешни партньорства. Да бъде, благодаря ви.